Не вярвах, че ще ни се получат нещата. Мислих ги те за по-трудни за обиграване. Те се оказаха лесно податливи, като всички останали. Единственото, което трябваше да направим, е да им намажем ските и да ги пуснем. Обичам да побеждаваме. Какво има? Цяла вечер си... Не знам. Нещо ти има. Абе, от няколко дни имам да ти казвам нещо, обаче наистина нямам идея как да ти го кажа. Какво можеш да ми кажеш? В смисъл, забелязвам те от няколко дни, че не си този, който си. Обаче си мислех, че това е някаква фаза. Явно има друг проблем, за който искаш да ми кажеш. Говори. Ами, не знам дали е така както изглеждаше, но преди няколко дни видях Андрея с един от асата. Името му е Лъчо. Работи за Лора, той е дясната й ръка. И мога да ти кажа, че си бяха доста близки. Искаш да ми кажеш, че гачето ми изневерява и ми изневерява с някой от асата. Как разбра, че са интимни? Какво ти направи впечатление? Какво видя? Прегръщаха се, целуваха се. Какво повече мога да видя? Шивания ми брат ще се окаже прав. Още тогава ми каза, че ще позволя на Андрея, по негови думи, шиваната курва да ме разиграва. Не му повярвам. Мислех си, че ме обича. Мислех си, че аз я обичам. Мислех си, че ще е различно. Какво трябва да направя сега? Какво трябва да направя сега? Вярвай ми, въобще не ми е приятно, че трябваше аз да ти го кажа. Има ли нещо, което мога да направя, за да ти помогна? Нищо не мога да направиш. Оценявам, че ми каза, но тази битка е моя. Аз ще си я водя. Сега ще ме закараш до едно място. Няма да питаш защо. Няма да питаш нищо. Просто ще ме оставиш там и ще си тръгнеш и ще оставиш всичко за мен. Аз да се оправя. Добре. Само кажи къде.